21 часа и 45 минути. Розмари вече е в центъра на събитията и показва характер, който никой досега не беше подозирал, че тя притежава. А Колагин се оттегля от бойното поле с гордо вдигната глава, готов да понесе всички последствия от рисковите си спекулации. Вие ми говори за вас и аз викам, Роза, не желая да говоря за тях. А, ние не желаем да те слушаме, така честно. Въобще, не ми отварят вратата. Али знаеш, кой е транзит? Минаваш транзит нататък и продължаваш. Ма ти като не желая да ме слушаш, ти да си лягаш. Ти ли ще ми кажеш аз какво да правя? Ти ли ще ми кажеш аз какво да правя? Ти пък излез от това плана домоуправител. Домоуправител. Айде излез от това плана. Домоуправител. Ами то се каза да виждаш като домоуправител. Да, са те прибили целия вход пред мен. Удобно. Стига с тия прибивания вече, моля те, не сме 10-та година. Дъща се малко по-сериозно. Абе ти ли ще ми кажеш как се държи, бе, Мишко? Нито лудница, нито затвор, нито Господ може да ти помогне. Представете ли си го, Колагин в казармата? Майко ми! Ма то вече няма казарма, за този му си стана на сока. Ти живееш пак в миналото. Днес ще я върнат, аз съм сигурен. Ти пак живееш в миналото. Спри да живееш в миналото, живееш в настоящето. Ти си лягай, мен ми е кем да си стои. Не, нямам, не искам да лягам. Искам да кажа на Колагин, че това момиче през цялото време те защитаваше и наистина го отнесе заради теб. През цялото време една лоша дума не е казала. Заради мен бе, аз излезнах от къщата, вие тогава сетихте да номинирате ме. Що не я номинирахте за мен от тебе вътре? Познахме, че си тук. Като излезнах от къщата, тогава решихте да номинирате. Не, ми защо? Много интересно. Защото общува с тебе за това. Ми, що не я номинирахте преди това? Тя общува с мен от самото начало. В момента, в който разбрахме, че общува с тебе... Не, просто вече нямаше кой да номинирате и следващия беше тя. Това да, е цялата да. Истина, защото мене ме няма. Ако бях аз тук, ще я сам аз номинирам. Ще усетиш кой е другата седмица. А ти му повярва. Аз му повярвах. Рози, извинявай. Нищо, ама аз, друго да кажа. Аз бях същата. Той и каза на нея, че е скучна и че не... тя му е неблагодарна. И аз му обяснявам, че единствената причина да я номинирате е той. И той я нападна. Какво си тук? Я ми кажи, че се пусти. Ми, за да бъда себе си. Ба, ти си толкова себе си. Ами, ти си супер себе си съм, да. Ти си най-фалшивото нещо, което е. За разлика от вас всичките, да. Повярвай ми, ти си най-фалшивото нещо, което е. Така да бъде, окей, така да бъде. Какво имаш преди? Така да бъде. Еми, така е, повярвай. Нали си по-истински? От куфара ти до косата ти всичко е фалшиво. Еми, така е, ти нали си по-истински? Повярвай ми, че съм по-истински, да. Да, само ти кажа, че аз когато съм ги носил тия куфари, тия дрехи, ти беше Петко паркинг и паркираше колата на мои приятели. Да, и съм носил бутуши и обувки и дрейки, които ти сега още не можеш да носиш, да. Абе, да. Абе, ти вярно ли ги мислиш? Вярно ги мисля, да. Къде беше ти преди 15 години, бе, Петко? Преди 20. Нападна я, защото вече не му трябва. Не се е в момента. А, трябва му, трябва. Ама няма да го мачкаш това момиче, защото заради тебе събра много негативи, повярвай. Заради тебе. Просто ти заради тебе утре е номинирана, разбрали? Благодарник. Разбрали? Че ма заради не тебе е номинирана, заради не заради някой друг. Това момиче няма как да бъда благодарен, защото тя е идвала само и е говорила за другите участници. Фапа вече. Момчета, може да седем при вас там за мирис. Аз ти казах, Роз, вие може да си поговоря нещо позитивно, нещо. Айде се гримираме, айде да направим нещо позитивно, си поговоря с някой. Имам нужда от приятел. Според мен. Иди пред всички. Не, няма. Кажи, извинявайте, вярвах, че може да има нещо добро. Защото ти наистина вярваш в доброто. Да. Здравей. Здраве. Ох, здраве. Пия за това. Здраве. Айде, здраве. Какво да види, бе, Петко? Аз от два дни се опитвам да се държа добре с вас. Вие какво правите? Да ми дай, не дайте да говорите. Ма какво да види, Бозана? Какво да види? Това е тумач. Биг Брадър, защо бе? Защо бе? Защо бе? Защо бе? Защо бе, Биг Брадър? А, е това да видят. Защото ние се промениха. Защо бе, Биг Брадър? Защо бе? Не, никой не се е променил, Бозана. Промениха се, знаеш ли точно кой? Лора ми подаде ръка, Мира ми подаде ръка и това е никой друг. Да, да, но за пет заради път няма да стане. Молбата ми е, не гадайте да говорите. Това с хора, които се промениха. Ама ти стига си казвам всички, какво да говорят, бе, Петко. Това. Лошо ми става, ме примери кръвното. Това е това, командорен е такова. Да, ох, да.
Отпусни мускулите, отпусни ги. А той е облезиш като сапьор. Дишай.